Дойде време да ти кажа тези думи. Разбирай ме както искаш, но за мен това е важно. Ако искаш, не ме слушай. Ако искаш, спри тази песен. Да, спри я. Но преди това помисли дали не виждаш самия себе си в този текст. Точно теб, точно ти. Отново си говорим с теб, приятелю, сега. И за пореден път аз се опитвам на теб да обясня, че в живота за мен са важни само няколко неща, за които аз живея, за които искам да умра. Да, съгласен съм с теб, че без пари не се живее, но не е ли най-добре този, който точно това умее? Каквото и лошо да става, той напред да продължава, а не като всеки друг винаги да се оправдава. Било му трудно да се бори, като трябва той за правда. Всичко ставало тогава, пък и време не остана. Ти за себе си реши, ще ли го правиш за пари, че животът си върви, пък и времето лети. Тогава всеки ден за мен ще е като последен, и всеки нов открит смисъл за мен ще бъде пореден. Пък и знам, че не бих забравил онзи мотив, че преди всичко на света животът е несправедлив. И пак ти вървиш и виждаш края, по пътя скован от начеле. Ти ме питаш накъде, но аз не зная. За теб аз се моля, за теб. Искам честно ти сега да ми отговориш на един въпрос. Той не е много сложен, но не е много прост. Кажи ми колко приятели ти останаха сега и колко от тях биха ти подали ръка. Ето за това написана е песента, за да мога да ти кажа тези няколко неща, че за моите приятели аз всичко ще дам. И всяко обещание, което съм дал с тях, ще изпълнявам, както и те за мен. Всеки скапан Божи ден, без лъжи, без омраза, без да съм ранен. И това ти пожелавам и за тебе се надявам. Няма да ти обещавам, вместо тебе да решавам. Ти трябва сам да се бориш и сам да се отправиш, не на мен да се молиш, след това да прекаляваш. Не, аз ще те спасявам, не съм Господ да прощавам, нито пред самия теб аз ще те оправдавам. И пак ти вървиш и виждаш края, по пътя скован от начеле. Ти ме питаш накъде, но аз не зная. За теб аз се моля, за теб. Тук сега ще стане дума и за моето момиче, което щом намеря, просто знам, че ще обичам. Но мисля, не е много лесно се намира тази жена, и за нея май ще трябва отново сам да преровя света. И все пак всеки човек има своя собствен шанс, всеки сам трябва да нареди своя шибан пасианс. А тя, жената, аз знам, че ще се появи, като изгрева рано сутрин, тя всичко ще освети. Тя ще бъде моето мило, ще бъде моето настояще, и за нея тези думи аз пиша и ги изпращам. Ще я сънувам, ще ми липса, ще я търся дори богат, и в бъдеще за мен тя ще бъде моят свят. Ето тези думи се надявам ти да разбереш, и нещо за себе си от тях сам да отбереш. Не мисли единствено за пари, едва ли биха те спасили. Ще имаш много неща, но доста биха те простили.